Здравейте, уважаеми слушатели, аз съм Божидар, вие слушате Радио Гласът на надеждата. Нашият адрес е град Пловдив, пощенски код 4000, улица Антим, първи номер 22, звукозаписно студио. Телефонът, на който може да ми се обаждате, е 633-533, с код на град Пловдив 032. Днес ще ви представим темата Пътят на освещението. Тя ще бъде представена от моята колежка Рати. Исус Христос, като беше в Божия образ, се отказа от всичко. Като взе на себе си образ на слуга и стана подобен на човеците. Четем в Филипяни 2 глава. Стана подобен на човеците, точно каквито са и където са. Словото стана плът и взе участие в същото, т.е. в същата плът и кръв като онази, в която участва човекът, откакто човекът падна в грях. Така е и писано. Когато дойде изпълнението на времето, Бог изпрати сина си и го постави под закон. Нека да се концентрираме върху този текст, поставен под закон. Да бъдеш под закон значи да бъдеш виновен, осъден и подчинен на проклятието, писано е. Знаем, че каквото казва законът, казва го за уния, които са под закона. Това е защото всички са грешиха и са лишени от Божията слава. А вината за греха докарва проклятие. В Захария 5 глава, от 1 до 4 стихове, пророкът вижда летящ свитък, дълъг 20 лакти и широк 10 лакти. Господ каза: това е проклятието, което се простира по лицето на цялата земя. А каква е причината за него? Ето я, защото всеки, който краде, ще се изтреби, както пише в него от едната страна, и всеки, който се кълне лъжливо, ще се изтреби, както пише от другата страна. Ако не се намери лек, този свитък на закона ще остане, докато проклятието не пояде човека и неговия дом, както дърветата, така и камъните му. Тоест, докато проклятието не пояде цялата земя, в онзи велик ден, когато всеки елемент ще се стопи, защото силата на греха е законът. Но благодарим на Бога, че изпрати сина си под закона, за да изкупи уния, които бяха под закона. Според Галатяни 4 глава, 4 и 5 стихове. Чрез своето идване, Исус донесе изкупление на всяка душа, която е под закона. За да извърши това, сам той трябваше да слезе при хората, точно където са и в положението, в което са, а именно под закон. Той бе направен виновен, бе осъден от закона, бе направен точно толкова виновен, колкото всеки човек под закон, бе поставен под осъждането така пълно, както всеки човек е под осъждане поради нарушението на закона, защото е писано: обесеният е проклет от Бога. Това е текст от Второзаконие, 21 глава, 23 стих. Посланието към евреите изразява това още по-силно. Буквалният превод е: този, който виси на дърво, е проклет от Бога. И това е точно по силата на факта, че Христос бе направен проклет. Когато бе поставен под закона, претърпя всичко онова, което означава да бъдеш под закона. Но винаги имайте предвид, че бе поставен във всичко това. Бе направен сам по себе си, не бе нито едно от тези неща. Не притежаваше порождение нито едно от тях. Но бе поставен за нас, които сме под осъждането поради престъпването на закона. За нас, които сме под проклятието поради клетви и лъжа, поради убийство, кражба, прелюбодейство и всички други нарушения на свитъка на Божия закон.
Христос бе поставен под закона, за да изкупи онези, които са под закона. Следователно, всеки човек на този свят, който познава вината, разбира и онова, което Исус е изпитал за нас. Така разбира колко близо Господ е дошъл до него. Всеки, който знае какво е осъждане, знае и онова, което Исус е изпитал заради него. А по този начин е разбрал и колко цялостно и пълно Исус е в състояние да му съчувства и да го изкупи. Всеки, който познава проклятието на греха, болката на собственото си сърце, може да знае какво е преживял Исус и какво е изпитал заради нас. Понасяйки вина, бидейки под осъждение и по този начин под тежестта на проклятието, Исус живя в този свят цял живот на осъждане и проклятие. Живя и съвършения живот на Божията правда, без изобщо някога да съгреши. Винаги, когато някой усети вина, осъждане или проклятието на греха, може да знае, че Исус е почувствал всички тези неща в своя живот, точно така, както ние ги чувстваме. И чрез вяра в Исус, човек може да изпита в своя живот благословението от съвършения му и свят живот. Може да знае, че е изкупен от вината, от осъждението и проклятието на греха, и че може да бъде предпазен напълно от съгрешаване. Христос бе поставен под закона, за да изкупи поставените под закона. Това благословено дело е извършено за всяка душа, която приема неговото изкупление. Христос ни е изкупил от проклятието на закона, бидейки направен проклет за нас. Това, че бе направен проклет за нас, не е напразно. То постига всичко, което има за цел за всеки човек, който го приеме. Това бе направено, за да може благословението на Авраам да дойде на езичниците чрез Исуса Христа, за да приемем обещанието на Святия Дух чрез вяра, е записано в Галатяни 3 глава 14 стих. В нашия ум трябва да бъде роден фактът, че в своето осъждане, в своето опразване от самия себе си, в уподобяването си на човеците и чрез въплъщението си, Христос бе поставен под закон. Бе направен виновен, така реално и напълно, както всяка душа, която някога ще бъде изкупена. А преминавайки през всичко това, той стана автор на вечно спасение и е в състояние да спасява напълно и от най-дълбоката загуба всеки, който дойде при Бога чрез него. Чрез какви средства Христос бе направен плът? Чрез какви средства стана участник в нашето естество? Отговорът е точно чрез същите, чрез които участваме всички ние, всички човешки чада. Защото е писано, понеже децата са същества от общата плът и кръв, и той, подобно на тях, взе участие в същото. Подобно означава по същия начин. Той взе участие в същата, в човешката плът и кръв, по същия начин, по който и човеците, чрез рождение. В съгласие с това четем, роди ни се дете. Бог изпрати сина си роден от жена. Но защо трябваше да бъде роден от жена? По простата причина, че ако беше създаден по друг начин, това не би го довело достатъчно близо до греховното човечество. Освен това, жената бе първият извършител на греха, защото Адам не се излага, четем в 1 Тимотей, 2 глава, 14 стих, но жената се излага, да падна в престъпление. Да бъдеш роден по друг начин би било по-малко от пълния размер на греха, защото жената бе съгрешила и по този начин грехът бе влязъл в света, преди мъжът да съгреши. Христос бе роден от жена, за да може да посрещне греха при първоисточника му. Да бе роден по всеки друг начин, освен от жена,
Това би означавало да липсва нещо и тогава на изкуплението от греха щеше да липсва пълнота. Той бе семето на жената, което трябваше да смаже главата на змията. Само като семе на жената и като роден от жена, Христос можеше да срещне змията на собствената й територия, при самата точка на влизането на греха в този свят. Но тъй като бе роден от същество, чрез което грехът навлезе в света, между Христос и греха в този свят и между Христос и човешкото естество няма никакво разграничение, нито дори сянка от разлика, в каквато и да било степен. Той бе направен плът, такава каквато тя е в този свят. Бе направен грях, точно какъвто е грехът. Да бъде отделен и в най-малката степен, и в какъвто и да било смисъл от естеството на онези, които дойде да изкупи, би означавало да не успее в нищо. Исус Христос бе поставен под закона, защото тези, които щеше да изкупи, са под закона. Бе направен проклет, защото те са под проклятието, и бе направен грях, защото са грешници, продадени под греха. Точно за това трябваше да бъде направен плът и той, и то същата плът и кръв, защото са плът и кръв онези, които щеше да изкупи. Трябваше да бъде роден от жена, защото най-напред, чрез жената, грехът влезе в света. Следователно, вярно е, че във всички неща той се оприличи на братята си. Всеобщо се приема, че чрез своето рождение от жена, Христос взе участие в естеството на Дева Мария, жената, от която бе роден. Плътският ум не желая да приеме, че Бог в своето величие, съвършенство и святост би могъл да се унижи, да слезе при хората в тяхната греховност. Затова са правени безброй усилия да се избегнат фактите на тази славна истина, че плътта на Божията майка е била точно такава, каквато е плътта на цялото човечество. Тя бива лишавана от съдържание, когато се твърди, че естеството на Дева Мария е било различно от естеството на цялото човечество. Тази концепция е била дефинирана от различни религиозни писатели последния начин. Например, едно от писанията, намиращо се в трудовете на свети Киприан, гласи: понеже Мария беше съвсем различна от останалото човечество, то никакъв грях не й се бе предал. Теодор, патриарх на Ерусалим, казва във Втория Никейски събор, че Мария е наистина майка Божия и дева преди и след рождението, и тя бе сътворена в състояние по-възвишено и славно от онова на всички други естества, както интелектуални, така и телесни. Това определено поставя естеството на Мария над каквото и да било реално подобие или връзка с човешкото естество, такова каквото е. Нека проследим същото становище още една стъпка по-нататък, както е предадено в думите на кардинал Гибон. Ние твърдим, че втората личност на Блажената Троица, Божието Слово, който в своето блажено естество е от вечността заченат от Отца и има същото естество като Него, бе при изпълнението на времето отново зачнат и бе роден от девица, приемайки по този начин на себе си от нейната майчинска утроба човешко естество, от същото естество като нейното. Доколкото тази възвишена тайна на въплъщението може да намери своето отражение в естествения ред на нещата, благословената девица под осеняването на Святия Дух, като придаде на второто лице на Божията Троица, както правят майките едно истинско човешко естество, същото каквото е нейното собствено, чрез това реално и истинно е негова майка. Цитат от Вярата на нашите отци, страница 199. Сега нека съпоставим тези две становища. Първо, имаме дефиниция за естеството на Мария като съвсем различна от останалото човечество, но по-възвишена и славна от всички други естества.
Това я поставя над всяко подобие или връзка с човечеството, такава каквато тя е. По-нататък Исус е описан като приемащ от нея човешка плът от същото като нея естество. От тази теория следва съвсем сигурно, че в своето човешко естество Господ Исус е бил съвсем различен от човечеството, че всъщност естеството му изобщо не е било и човешко. Това е известна католическа доктрина за човешкото естество на Христос и тя е, че то не е чисто човешко, но божествено, по-възвишено и славно от всички други естества. Но становището на Исус не е такова. Вярата му е, че както децата са участници в плът и кръв, така и той сам взе участие в същото. Вярата на Исус е, че Бог изпрати собствения си син в подобие на греховна плът, който във всичко бе направен подобен на братята си. Вярата на Исус е, че той сам понесе нашите недъзи и състрадаваше в нашите немощи. Беше изкушен във всичко, в каквото сме изкушавани ние. Ако не беше като нас, не би могъл изобщо да бъде изкушаван, така както ние сме изкушавани. Но той беше. В цитатите, които ви предложихме, представихме вярата на Рим по отношение на човешкото естество на Христос и на Дева Мария. Сега се опитахме да възпроизведем становището на Исус по отношение на човешкото му естество, така както е представено в посланието към евреите и сродните текстове в Писанието. Становището на Рим по отношение на човешкото естество на Христос, на Мария и на самите нас, произлиза от идеята на естествения човешки ум, че Бог е твърде чист и свят, за да живее заедно с нас в нашето греховно човешко естество и че като грешници сме твърде далеч от Неговата чистота и святост, за да слезе Той до нас и да стане такъв, каквито сме ние. Но истинската вяра, вярата Исусова, е, че такива, каквито сме, далече от Бога в нашата греховност, в човешкото ни естество, Той слезе до нас точно там, където се намираме, и прие нашето естество, че какъвто е безкрайно чист и свят, а ние греховни, деградирали и изгубени, Бог в Христос чрез Святия Дух слезе с желание и готовност да обитава с нас, за да ни спаси, да ни очисти и да ни направи святи. Вярата на Рим е, че трябва да станем чисти и святи, за да може изобщо Бог да обитава в нас. Вярата Исусова е, че Бог трябва да обитава с нас и в нас, за да станем святи и чисти. Словото стана плът. Когато се изпълни времето, Бог изпрати сина си, който се роди от жена, и Господ възложи на него беззаконието на всички ни. Като се роди от жена, Христос достигна греха в първоисточника на неговото навлизане в този свят. Той трябваше да се роди от жена, за да успее в това. На него бе положено и нечестието от действителните грехове на всички нас. На него бе възложен грехът, такъв какъвто е. Когато бива извършен от нас, грехът като склонност и в действие. Само по този начин би могло да бъде възложено на него нечестието на всички ни. Само като се подчини на закона на наследството, Христос трябваше да се идентифицира с греха в пълнота. Без това, върху него не биха могли да бъдат възложени нашите грехове заедно с вината и осъждането, които носят със себе си. Нещо повече, във всяка личност съществува по много начини склонността към грях, наследена от предишните поколения, която дори и не проявена в действие, винаги е готова, ако се представи случай. Големият грях на Давид е илюстрация за казаното до тук. При избавлението ни от греха не е достатъчно да бъдем спасени от греховете,
които действително сме извършили. Трябва да бъдем спасени от извършването на възможните за нас грехове. Трябва да бъде овладяна тази наследствена склонност към грях. Трябва да придобием друга вътрешна природа, а също и сила, която да ни предпазва от съгрешаване. Всички грехове, които действително сме извършили, му бяха приписани, така че неговата правда да може да бъде приписана на нас. Също и нашата склонност към греха бе възложена на Христос чрез това, че Той бе направен плът, чрез това, че бе роден от жена, чрез това, че прие същата плът и кръв като нашата, за да може неговата правда фактически да бъде изявена в нас, като наш ежедневен живот. По този начин Исус Христос посрещна проблема на греха в плътта, която прие и триумфира над нея. Писано е: Бог изпрати сина си в подобие на грешна плът и за грях, като осъди греха в плътта, и пак той нашият мир, като унищожи в плътта неприятеля. Точно както нашите действително извършени грехове бяха вменени на него, точно така неговата правда може да бъде вменена на нас. Затова неговата победа в плътта над склонността към грях и осъществената праведност в същата плът ни дават възможност ние в него и той в нас да посрещаме и побеждаваме в плътта същата склонност към грях и в същата плът да живеем праведно. За греховете в миналото, които действително сме извършили, неговата правда се вменява на нас, а нашите грехове биват вменени на него. А за да бъдем пазени от съгрешаване, неговата правда бива всадена в нас, в нашата плът, както нашата плът с нейната склонност към грях бе всадена в него. Така той е съвършеният спасител. Той ни спасява от всички грехове, които действително сме извършили. Спасява ни от всички грехове, които можем да извършим, живеейки отделени от него. Ако той не бе приел същата плът и кръв, каквито човешките чада имат с тяхната склонност към грях, тогава би ли имало някакво разумно основание в неговото родословие, така както ни е дадено в писанията? Той бе потомък на Давид, бе потомък на Авраам, бе потомък на Адам чрез това, че бе роден от жена. В това родословие бе Йоаким, който поради своето нечестие бе погребан с оселско погребение, извлечен и изхвърлен от татък Ерусалимските порти. Също и Манасия, който накара Юда да върши по-лошо и от езичниците. Ахаз, който оголи Юда и съгреши горчиво против Господа. Ровоам, създаден от Соломон, след като Соломон се отвърна от Господа. Самият Соломон, който бе роден от Давид и Вицавее. Там са и Рут, Муавката, и Рахав, както и Авраам, Исаак, Яков, Йосафат, Езекиил и Йосия. Най-добрите, редом с най-лошите. И злите дела, дори и на най-добрите, са записани заедно с тези на най-лошите. В цялото родословие на Месия едва ли има един, чийто живот да не е записан някакъв грях или греховно действие. Словото стана плът и обитаваше между нас. Точно в края на такова родословие той бе роден от жена. Бог изпрати сина си в подобието на греховна плът. Такова свидетелство и родословие означаваше за него, както и за всеки човек, подчинен на закона, че нечестието на отците посещава чадата до трето и четвърто поколение. Това означава много за Христос по време на страшното изкушение в пустинята, както и по целия му земен път. Както чрез наследство, така и чрез вменяване, той бе натоварен с греховете на света. И така натоварен с чудовищната тежест на това бреме, без никакво предимство пред човека, той премина триумфално през територията, където без сянка от бреме бе попаднала
първата човешка двойка. Чрез смъртта си той плати наказанието за всички наши действително извършени грехове и така може справедливо да дарява своята праведност на всеки, който избере да я приеме. А чрез осъждането на греха в плътта, чрез унищожаването на неприятеля в своята плът, той избави от силата на закона на наследството и затова има право да всажда своето божествено естество и сила и да въздига и държи над този закон всяка душа, която го приеме. Така е и писано. А когато се изпълни времето, Бог изпрати сина си, който се роди от жена, роди се и под закона, за да изкупи ние, които бяха под закона, та да получим осиновението. И Бог изпрати сина си в плът, подобна на греховната плът, и в жертва за грях осъди греха в плътта, за да се изпълнят изискванията, т.е. правдата на закона в нас, които ходим не по плът, но по дух. Той е нашият мир, като в плътта си унищожи враждата, за да създаде в себе си двата – Бог и човек в един нов човек и тъй да направи мир. Уважаеми слушатели, вие бяхте с радио Гласът на надеждата. Припомням ви нашия адрес – Пловдив 4000, улица Антим 1, номер 22, звукозаписно студио. Слушайте нашите разнообразни програми всеки ден на същата честота. До чуване!